Имало едно време едно село на име Рамапурам. В това село живеело едно умно момиче на име Лакшми. Тя живеела в това малко село заедно с майка си. Майката на Лакшми всеки ден продавала пресни зеленчуци в селото, за да издържа скромното си семейство. Семейството на Лакшми било наистина много бедно. Лакшми, мила моя, знаеш ли? Какво ти донесох днес? Какво си ми донесла, мамо? Покажи ми. Няма пък да ти покажа. Познай сама какво съм ти взела. Така ли казваш, мамо? Почакай да помисля малко. Да не би да са любимите ми глинени гривни? Браво, позна. Как успя да отгаднеш толкова точно, мила дъще? Нали знаеш, че те моля от толкова много дни? Затова си помислих, че си ги взела точно днес. Познах, нали, мамо? Да, дъще, наистина си много умна. Ето, заповядай, вземи си обратно гривните. Междувременно след известно време в цялото село настъпила изключително тежка суша. Когато научил за това голямо нещастие, крал Вигнеш веднага свикал спешен съвет със своите министри, за да обсъдят подробно как точно да спасят народа от това природно бедствие. Ваше Величество, ситуацията в страната ви е добре известна. В нашето кралство, за съжаление, настъпи много тежка суша. Хората страдат, защото вече няма достатъчно храна за ядене и чиста вода за пиене. В този критичен и труден момент, вие трябва да подкрепите народа си и да намерите решение. Вижте, главни министри, проблемът ни е природно бедствие, което не може да се купи с пари. За да имаме вода, трябва да завали дъжд от небето. Честно казано, и аз изобщо не разбирам как да намерим решение на този проблем. Ваше Величество, вярвам, че намерих решение за този проблем. Тогава ни разяснете подробно какво е то, ако е възможно, ще го приложим в най-кратки срокове. Недалеч от нашето кралство се намира гъста гора, а в нея вълшебен кладенец. Колкото и вода да се вади от него, тя никога не свършва. Ако успеем да я донесем тук при нас, тази суша ще приключи. Уважаеми главни министре, дадохте наистина много ценен и мъдър съвет в този труден момент. Тогава веднага изпратете нашите войници да донесат вода от това вълшебно езеро. Повярвайте ми, това не е толкова лесно, колкото си мислите. Никой, който е отишъл за вода там, никога повече не се е завръщал жив. Какво говорите, главни министре? Не разбирам какво искате да кажете. Да, Ваше Величество. Нито един човек, който е отишъл за вода до това вълшебно езеро, не се е завърнал жив досега. Местните хора от околните села разказват страховити легенди за това вълшебно езеро. Каква всъщност е опасността там? Защо умират хората, които отиват за вода? Ваше Величество, истината е, че това езеро се пази от една страшна и много отровна змия. Ако някой дръзне да докосне водата, змията веднага излиза от водата, ухапва го и го убива на място. По този начин са загинали вече много хора, затова никой не смее дори да се доближи до бреговете на езерото. Това звучи направо нелепо. Възможно ли е една единствена змия да е убила толкова много хора? Веднага намерете най-добрия змиеловец в цялото кралство, за да улови змията и да донесе водата. Слушам, Ваше Величество. По заповед на краля, войниците веднага тръгнаха към гъстата гора, за да уловят опасната змия. Опитният змиеукротител започна бавно да свири на своята дървена флейта, за да измами змията да излезе от дупката си. Докато той свиреше, след известно време змията се показа от дупката. Тя изпълзя от дупката си и го изгледа с яростен и пронизващ поглед. Щом змията излезе на открито, змиеукротителят започна енергично да свири на флейтата си още по-силно и настойчиво. Но змията, силно разгневена, започна бавно и застрашително да се приближава към него. Щом змията го ухапа, отровата се разнесе по тялото му и той веднага почина. Ваше Величество, както наредихте, отведохме змиеукротителя точно там. Но дори и той стана жертва на смъртоносното ухапване на тази опасна змия. Чувайки тези думи, кралят се изненада и започна сериозно да мисли как би могъл да реши този труден проблем. Здравето на майката на Лакшми се влошаваше. Тя лежеше в леглото, измъчвана от неутолима жажда. Тогава Лакшми, неспособна да гледа болката на майка си, взе една стомна и тръгна към гората за вода. Мила Лакшми, не се излагай на опасност, за да ми донесеш вода. Не ходи в гората за вода, детето ми. Послушай какво ти казвам. Тази змия ще ухапе и теб и ще те убие. Виж, мамо, ако ти умреш от жажда, какъв е смисъла аз да продължавам да живея? Кого други го имам аз на този свят? За мен е по-важно да събера смелост, да отида в гората за вода и да те спася, отколкото да си стоя тук и да те гледам как гаснеш. Без изобщо да слуша думите на своята майка, Лакшми тръгна към гъстата гора
И така, Лакшми вървеше по горската пътека с томната си в търсене на вода. Точно в същия момент един стар мъдрец, минаващ оттам, забеляза Лакшми. Дете, коя си ти? Тази гора е много опасна. Моля те, не влизай навътре. В тази гора има много свирепи зверове, които убиват и ядат хора. Има и една още по-ужасяваща и смъртоносна отровна змия. Тази змия вече е отнела живота на много хора. Искаш ли и ти да намериш смъртта си от нея? Ако влезеш вътре, няма да се върнеш жива. Върни се веднага тук. Вижте, отче, майка ми е у дома и се бори за живота си заради неутолима жажда. Ако не отида в гората за вода сега, тя ще умре. Не мога да живея без майка си. Много ви моля, пуснете ме да си отида. Много се радвам да видя силната любов, която изпитваш към майка си. Искам да помогна на едно толкова смело и добро момиче като теб. Ето детето ми, вземи тази магическа пръчка. Това е много мощна магическа пръчка. Когато се окажеш в опасност, използвай я и тя ще те защити. Благодаря ви, отче. Много съм ви благодарна за вашата помощ. След като благодари сърдечно на мъдреца, тя продължи бавно по пътя си през гъстата гора. След като повървя известно време, тя изведнъж видя пред себе си едно красиво езеро. Това е вълшебното езеро. Точно до него има голям змийски хълм и така Лакшми отиде до близкото езеро, напълни гърнето си с вода и тръгна обратно към своя дом. Най-накрая намерих вода. Трябва бързо да се прибера, да дам на мама да пие и да я спася. Чувайки шума от стъпките на някой, който носи вода, змията излиза от хълма. Змията тръгва, за да разбере кой е този толкова смел човек, който се е осмелил да дойде до вълшебното езеро и да си вземе вода. Забелязвайки Лакшми да носи водата, змията я последва, за да я ухапе. Спри! Как смееш да взимаш от свежата вода на моето свещено езеро? Сега веднага ще те ухапя и ще те убия. Виж, Змио, майка ми в момента се бори отчаяно за живота си от дома. Трябва веднага да занеса тази вода и да спася майка си. Махни се от пътя. Какво? Да вземеш вода от езерото ми и да се върнеш жива в селото? Това няма да стане. Сигурно много хора са ти разказвали за мен. Но след като си се осмелила да дойдеш чак до тук, значи не си обикновена. Няма да те пусна да си тръгнеш, без първо да те ухапя. В този момент отзад се появява още една змия. Виждайки това, Лакшми затрепери от страх. Не сме сами, двама сме. Невъзможно е да избягаш от нас. Тогава Лакшми си спомни за вълшебната пръчица, дадена и от Свамиджи. Веднага Лакшми допря вълшебната пръчица до главата на змията. Щом пръчицата докосна главата и змията веднага умря. Виждайки това, голямата змия бързо избяга оттам. След това Лакшми взе водата и пое по обратния път през гората към своя дом. Заради убийството на малкото й дете, змията беше обзета от огромна ярост към Лакшми. Змията се закле да отмъсти на Лакшми. Лакшми бързо се прибра у дома и даде на болната си майка да отпие от чудодейната вода. Само след няколко дни майката на Лакшми напълно оздравя. Скоро всички селяни научиха, че Лакшми е донесла лековита вода от вълшебното езеро и всички останаха смаяни. Мълвата се разнесе от уста на уста и стигна до Великия везир. Ваше Величество, току-що научих нещо важно. Хората разказват, че момиче на име Лакшми е победило вълшебната змия и е донесло вода от езерото. Това е много изненадващо. Кое е това момиче? Наистина трябва лично да видя това толкова смело и храбро момиче. Да заповядам ли незабавно да я доведат тук в двореца, Ваше Величество? Не бива просто така да викаме такова смело момиче при нас. Ние сами ще отидем, за да я посетим лично. Направете нужните приготовления и така. Могъщият крал Вигнеш лично се отправи към скромния дом на Лакшми, за да се срещне и да разговаря с нея. Кой сте вие? По дрехите ви личи, че сте много важна личност. По каква работа идвате в нашия дом? Майко, поздравления! Името ми е Вигнеш Аян. Аз съм кралят на това кралство. Ваше Величество, вие ли сте? Не ви познах. Моля, простете. Вие сте дошли в нашия дом? Ако бяхте пратили вест, ние щяхме да дойдем при вас. Майко, ти си велика жена. Ти си отгледала истинска героиня. Ето защо дойдох лично тук, за да ви видя и да ви поздравя. Ваше Величество, наистина не разбирам какво казвате. Разбрах, че дъщеря ви Лакшми е рискувала собствения си живот, за да донесе вода чак от онова далечно и вълшебно езеро и да спаси живота ви. Затова лично дойдох да видя това изключително смело и храбро младо момиче. Наистина ли, Ваше Величество? Много се радвам. Почакайте за момент, веднага ще повикам нашата Лакшми. Чувайки тези думи, майката на Лакшми радостно я повиква. Лакшми веднага пристига точно там. Мила Лакшми, виж кой е дошъл за теб. Какво става? Кой е този човек? Казвам се Вигнеш. Аз съм кралят на това кралство. След като разбрах за твоята смелост, дойдох да се запозная с теб
Ваше Величество, вие ли сте? Чувала съм много за вас. Чувала съм, че се грижите за хората като за свои деца и че сте много добър. Виж, Лакшми, твоята смелост и храброст много ми харесаха. Освен това, ти си невероятно красива и прекрасна, колкото е и характерът ти. Ти наистина много ми харесваш. Ако си съгласна, бих искал искрено да се оженя за теб. Ваше Величество, много съм щастлива, че велик човек като вас е научил за мен и ме е разбрал толкова добре. Вие също ми харесахте от пръв поглед, но ще се омъжа за вас само ако майка ми е съгласна. Майко, кажете вашето решение. Съгласна ли сте да се оженя за дъщеря ви? Какви думи казвате, Ваше Величество? Самото идване на крал като вас в дома на бедни хора като нас е голяма чест. След като искате да се ожените за дъщеря ни, как бихме могли да имаме възражения? Вашето желание е и наше желание. Можете да вземете нашата Лакшми със себе си още сега. След това се състояла пишна сватба между крал Вигнеш и Лакшми Деви. В самия ден на сватбата в кралството завалял проливен дъжд. От този дъжд всички пресъхнали езера и потоци се напълнили. Цялото кралство станало зелено и плодородно. Всички хора заживели щастливо и в благоденствие. Крал Вигнеш и Лакшми Деви разговаряли в покоите си. В този момент отровната змия пристигнала там. Щастлива ли си, Лакшми? След като уби детето ми и се омъжи за краля, скоро ще те накарам да страдаш точно като мен. До тогава се радвай на щастието си. Нека видим какво ще се случи по-нататък във втора част. Здравейте, приятели! Много хора гледат видеото, но не се абонират. Моля ви, абонирайте се. Ще продължим да правим такива хубави видеа, за да ви забавляваме.